Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Светлин99 и днес ще ви покажа как се прави отваря за скорост и забавност. Така. Първоначално ще ви трябва тръстика. И за двете отрави ще ви трябва тръстика. Но както винаги се започва с брадавица. Отварята ще направя да се мята, но вие както искате. Ако искате, не я правете да се мята. Аз ще си направя. Ето, няма ефект. След това тази тръстика след това чакайте само да се взема. Трябва да взема една работна маса. Добре, ето работна маса. Така. Не, ще сложа ето тук. Така. След това тази тръстика я слагате ето тук, за да се получи на захар. И я слагате тази захар. Захарта е за бензина определено. Така. След като е готово, слагате сеен прах, за да стане по-бързо, скорост 2 да стане. Ето, за да я покажа. Ето такива отвори трябва да се получат. Опа, тая съм завъртял. Ето такива отвори трябва да се получат. Ето аз ги имам ето тук. Забавяне и за скорост. Така. И ето, готова е. След това слагате едно TNT и сте готови. След това за другата отвора отново слагате стъкленца с вода и слагате пак брадавица. И ето сега отварата ще им бъде готова и ще я тествам. И ето, скорост 2. Така, след това за ето тази отвара отново ви трябва брадавица, но този път ще ви трябва също и ферментирало око. Ще видите защо. Ето, слагате захар. Ето по-бързо. Ще ви го покажа и навън, когато изляза. Сега му да изчакам отварата за забавяне. Ето, скорост, нали се получава скорост, но като прибавим ферментирало око, няма това да се получи. Навънка се стъмнява. Така. Би трябвало вече да е... не. И сега като се получи, ще видите, че ще се получи отвара за бавност. Ето. Бавност, минута и 30. След това слагате глоустон. Не, аз се обърках. Глоустон тук не може. Слагате направо в барут. И ще се получи отвара за мятане. Ако искате да се получи отвара за мятане, ви трябва барут. На всяка една от отварите. Сега ще ви покажа за бързина. И за бавност. Ето, готово. Бавност. И това бяха двете отвари. Сега ще ги тестваме навънка, за да се уверите, че действат. Ето. По-бързо. И то доста. И сега отварята за бавност. Сега отново съм бърз, защото отварята за скорост X2 не е свършва. Иначе като свърши ще бъда бавен. И това беше от мен. Да се надявам, че да се надявам, че ви е харесало и дано да съм ви помогнал. Аз бях Светлин Димитров.